Първата политическа партия е длъжна. Първата политическа партия носи отговорност. Първата политическа партия да каже. И в същото време, когато ние казваме и си предлагаме кандидата, предпоследната, последната, те в средата излизат и казват: не, това не може да бъде. Трябва да е от нас. Добре бе, нека да е от вас. Хубаво. Съберете се. Какви ли компромиси ние не правихме през тези години? Събрахме с колегата Петков и Василев, направих всички компромиси. Стана само Мария Габриел и вие управлявахте. Слава беше министър на правосъдие. Подкрепих всичко, което искахте в съдебната реформа и конституционната реформа. Изгоних си най-добрия специалист по конституционно право по искане на Христо Иванов, Чолаков. Защото беше против и блокираше. Как да разбирам вашите искрени намерения, когато от колегите от Възраждане чух как сте ходили да обиколите ДБ и да предложите колегата Рашков за председател, за да може да стане служебен премиер. А ние специално от ГЕРБ имаме проблем с това. И всички искате да ни натресете цялата отговорност, но без да участваме в това. Вече това го играх с глобката. Госпожа Бело-Брадова. Вече го играх. И има една страхотна реклама по телевизията, където две двойки си говорят и накрая един вика: тази игра не ми харесва. Защото разбра за какво става въпрос. И на мене не ми харесва тази игра, и на партията не им харесва.